Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Добро утро на 27 марта. Вие сте с първата за деня емисия по света и у нас. Аз съм Ангел Бончев. Президентът връчва на ППДБ втория мандат за съставяне на правителство. Не е ясно дали те ще се опитат да го реализират или ще го върнат празен веднага. Вчера от коалицията излязоха с ново предложение към ГЕРБ СДС да съставят заедно кабинет, оглавен от вице-премиера от ГЕРБ, без да сменят никой от досегашните министри. Най-голямата парламентарно представена сила категорично отхвърли офертата и обяви, че няма да участва в опити за съставяне на правителство нито с втория, нито с третия мандат. Ако ППДБ не успеят да реализират втория мандат, държавния глава трябва да реши на кого ще връчи третия. Пред Българската национална телевизия лидерът на Възраждане Костадин Костадинов обяви, че партията му е готова да го вземе и да води преговори с останалите политически сили, с изключение на Движението за права и свободи. Не е ясно обаче кой би откликнал на такава покана. Ако и трите мандата се окажат неуспешни, държавата отива на избори. Най-ранната възможна дата за това е 2 юни, седмица преди европейските избори. За да стане това обаче, процедурата трябва да върви с ускорени темпове. Ако процедурата с мандатите, избора на служебен премиер по новите правила и назначаването на правителство се случи до 8 април, изборите може да са заедно с европейските. Забавянето би изместило вота на 16, 23 или 30 юни. Правителството в оставка има редовно заседание, на което ще разгледа план за намаляване на административната тежест, стратегия за превенция на престъпността, както и отпускане на допълнителни разходи по бюджета на Министерския съвет, Министерството на външните работи и Министерството на културата. Не е ясно дали на заседанието ще присъства Мария Габриел. На последните заседания тя не участваше след бурните политически събития. От света 6 са жертвите на трагичния инцидент в Балтимор, при който мост рухна в реката, след като беше ударен от товарен кораб. Властите в щата Мериленд съобщиха, че спасителните операции са прекратени. Сега вече започва провеждането на такива по възстановяването на инфраструктурата. Знаете, мостът Франциски и Скот рухна в 1 часа и 30 минути след полунощ местно време секунди, след като един от пилоните му беше ударен. В този момент върху съоръжението са преминавали няколко коли, а също така и тир. Най-малко 12 души са се удавили в Газа, след като опитали да достигнат в морето пратка с хуманитарна помощ. Инцидентът станал край Бейт Лахия, северната част на ивицата. Кадри показват как сандъци с парашути се спускат от небето, а огромна група хора се насочва към водата, за да ги вземе. От Организацията на Обединените нации предупреждават, че гладът достига застрашителни размери в ивицата Газа. Израел продължава да нанася въздушни удари в палестинската територия, въпреки поисканото от ООН незабавно прекратяване на огъня. Огромна радост в Украйна, която тази нощ успя да се класира на Европейското първенство по футбол. Президентът Володимир Зеленски благодари на отбора, че е донесъл радост на разкъсваната от война страна. Междувременно домакинът Германия обяви, че въвежда временно засилен контрол по границите си за предстоящото през лятото първенство. Причината е повишената опасност от терористични атаки в Европа след петъчния атентат в Москва. Отговорност за него поеха от джихадистската групировка Ислямска държава. Европейското по футбол започва на 14 юни. Очаква се да бъде посетено от 2 милиона и 700 хиляди фенове на стадионите и на 12 милиона в фензоните. Сега останете с денят. Започва с Христина Христова и Симеон Иванов. Аз ще съм отново заедно с вас в 7. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.